Спасете Украина. Три деца бяха арестувани заради това, че с фломастър са написали «Спасете Украина» на паметника на Съветската армия. Ще включим сега Станислав Генов, който е баща на едно от задържаните деца. Здравейте, надявам се, че връзката ни е добра. Да, добре ви чувам. Кажете, понеже разбрахме, че на децата в началото не са имали възможност да се обадят на родителите си, колко време мина преди вие да разберете къде е вашето дете? Ами, около 3 часа, доколкото знам. Аз разбрах за това чак след като беше излязла заповедта за задържане. А тя е невъзможно да се обжалва и необратима. Колко време не знаехте? Всъщност, може би да почнем и от начало. Децата решават и вашия син конкретно да напише сейф Украина. Аз вчера, преди да бъде много изрисуван целият паметник, видях, че това е една много малък надпис, който може би щеше да бъде отмит от дъжда, но сега ситуацията е съвсем различна с надписите. Защо го е направил, какво ви каза той и колко бързо полицията е дошла? Казали ли са им, че не могат да ви се обадят? Ами знам, че веднага са му взели телефона и са му го дали чак след като е излязла заповедта за задържане. До тогава не е имал възможност да се обади за никого. Мотивацията му мисля, че въпросът е риторичен. Полицайите са дошли веднага. Аз мисля, че дори има непрекъснат полицейски контрол. Има видеонаблюдение там, доколкото знам. Така че в рамките на 2 минути може би. Преди това пък имаше и патрулки, които пазеха самия паметник. Не знам дали е било точно така в момента, в който вашите деца са били там. Не знам и аз. Видеонаблюдение, патрулка и задържане. Вашето недоволство е заради начина, по който полицията ли е реагирала и как коментирате пък реакции от другата страна. Видях пост на Костадин Костадинов, който казва, може би трябва да проведем денацификация и в България. Това е смехотворно. Не виждам въобще защо ще го коментирам. То звучи цинично всъщност на фона на това, което се случва. Сега какво са ви... И то от политик. Да. Сега какви са ви ходовете? Ще съдите ли полицията, например? Не знам. Не знам какво знате това. Ще подадем, ще обжалваме задържането, защото смятаме, че не е правомерно. И това, нямаме до какво. Училището и цялата общност от родители и от учители всъщност излязоха с една декларация и разказ, че подкрепят децата за тяхната сетивност в случая и за въобще позицията им, че са будни и активни. По никакъв начин не просто не осъди постъпката, а ги подкрепи. Очаквахте ли? Да. Честно да си призная, да. Понеже познавам и училището, и учителите. Да. Учителите казаха, че се гордеят с тяхната постъпка. Гордеете ли се и вие с постъпката на вашия син? Да, аз го написах. Благодарим ви много. Бащата на едно от момчетата, това момче, което най-дълго всъщност е било задържано, около 21 часа, заради желанието си да изпише върху паметника на Съветската армия, който от години буди противоречиви чувства, но в случая посланието е било сейф Украина. Благодаря ви много. Благодаря и аз.